Щупи го тотално. Здравейте и добре дошли в новото видео. Днес ще отваряме гигантски яйца Kinder за Великден. Имаме точно 3 на брой, като едното от тях е оригиналното яйце на Kinder сюрприз. То направо изглежда миниатюрно в сравнение с другите две. Ето това е най-голямото, огромно е и е доста тежко. Казва се Kinder Surprise Maxi, има различни варианти, като този е с синьо зайче. Предполагам, че другия вариант е за момиченца, защото опаковката му беше розова и може би играчката е различна. Този вариант е с нарисувана жабка и всъщност изглежда миниатюрен в сравнение с това гигантско яйце. Като дайте ще започнем от най-малкото